Екопътека невястата. Пътеката е с дължина около 750 метра. Води до едноименната скала невястата, която е един от символите на Смолян. Пътеката ще откриете лесно. Началото е на 20 метра от шосето Смолян-Пампорово, приблизително по средата. Ще го разпознаете по арката на входа за манастир Свети Пантелеймон. Маршрутът започва вдясно от нея. Има паркинг, където може да оставите колата си. Добре е да вземете със себе си вода, защото по пътя няма да има къде да си налеете. Преходът по екопътеката е изключително лек. Тя е подходяща както за несвикналите с много ходене и изкачване туристи, така и за катерачи и търсачи на адреналин. Може просто да се разходите и да се полюбувате на гледките, а може да си устроите пикник с компания. Пътеката е удобна, широка и плавна. На места е подсигурена с дървени парапети, минава се през живописни кътчета, странни изсечени скали, потънали в здравец, мъх и папа. Мирише приятно на смола, а само на едно протягане покрай пътеката може да си откъснете диви ягоди или боровини. От табелата, поставена покрай пътеката, може да научите нещо любопитно за дивите обитатели на гората и за растителните видове.